Добър вечер! През нощта облачността над страната постепенно ще намалява, но в низините ще се образуват мъгли. Утре сутринта температурите ще са от минус 3-4 градуса в Северна България до около 3-4 градуса по морето. През деня в ниските части на Дунавската равнина и Тракийската низина ще има мъгли, а над останалата част от страната ще е предимно слънчево. В следобедните часове обаче от запад облачността ще се увеличава. Максималните температури ще бъдат от 4 градуса на север до 12-13 градуса на юг за района на София около 8. При вечер над северо-западна България ще завали дъжд, който през нощта ще премине и в слаб сняг. В планините преди обед ще е предимно слънчево, а вятърът макар и за кратко ще отслабне. След обед и при вечер обаче облаците ще се увеличат и ще започне да вали сняг. Вятърът от северо-исток ще се усили и с него ще навлиза по-студен въздух. Дневните температури на 1500 метра ще са до плюс 3 градуса, а на 2500 до минус 4. В събота на места все още ще превалява дъжд и сняг. Ще бъде и ветровито. В неделя и в понеделник вятърът ще ослабне и отново ще е предимно слънчево. Във вторник, 1 януари, мъглите ще са по-трайни, а повече слънце ще има по планините. Такава е прогнозата за времето от мен. Тиха и спокойна вечер!